Здравейте, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с Политиката на прицел. Аз съм Евлин Николов. Вижте кои са темите, които ще разгледаме днес. Защо вярваме в конспирации? Защо политиците използват конспирации? Говори професор Антоанета Христова, политически психолог. Любовта на Борисов към протестарите. Говори Ива Николова, журналист от информационна агенция ПИК. Защо се стигна до по-строги мерки? Гост Светлана Йорданова, заместник министър на здравеопазването. Българи срещу българската история. Събудиха ли се в Европа за Ердоган? Коментар на Ангел Джамбаски, евродепутат от ВМРО. Има ли шанс за зимния ни туризъм? Говори Поли Карастоянова, изпълнителен директор на Национален борд по туризъм. И така, започваме днешното предаване с професор Антоанета Христова, политически психолог. Темата ни, както разбрахте, защо вярваме в конспирации. Здравейте! Здравейте! Показвам едно изследване на тренд, като отправна точка, но аз ще дам примери реални какво се случва. Нарастват убедените българи, че коронавирусът е изкуствено създаден. Такава тема са избрали в Медиапул, но според мен по-притеснителното е, че около 935 000 българи или 17% от българите смятат, че коронавирус пък изобщо няма, което е по-притеснителното. Поне според мен. Сега да добавим към това изследване, което цитирахте, нашето изследване на Института за изследване на населението и човека, което беше проведено между 9 и 15 ноември, което показва, че от различните видове начини за справяне с стреса, в който българите се намират в момента, и то сложен стрес, и икономически, финансов, социален, здравен, една сериозна част от тях използват справяне, техника за справяне, която е именно вярата в конспиративни теории. Това е технология, чрез която човек приписва причини за случващото се около него. Най-големият проблем на сегашната ситуация, ако мога да обобщя, е, че има много неизвестни, че има неопределен край, кога свършва, и че хората нямат категоричен авторитетен източник на достоверна информация. Когато се намираш в такъв тип по криза, т.е. по две, по три криза, и то криза, при която нямаш на какво да се опреш и да знаеш да можеш да планираш и собственото си поведение, а и да знаеш какво ще се случи от тук нататък с държавата, като все пак всеки човек е позициониран по някакъв начин в рамките на това какво се случва в собствената му държава, то стреса се повишава, отива в по-високи нива и човек трябва да се справи с тази несигурност и неопределеност. Начин за справяне има много различен. Едни хора почват да пият повече. Други започват да бъдат, да търсят форми, чрез които да бъдат много активни. Други потискат емоциите си. Това е, между другото, доста притеснително, въпреки че много използван на техника. Примерно, потискаш, гълташ навътре това, което се чувства в тебе, но в един определен момент, в отложено във времето, потиснатото може да избие и да избие негативно, ако нямаш управление на процеса. Към агресия. Точно така. В тази връзка се повишава агресията в обществото. И в крайна сметка, един от възможните начини, който се използва от примерно почти 25-30% от населението, това е да се измисля, аз го казвам спрямо разпределението на хората. Преди само да продължим по това, на това ли се дължи това разделение в обществото, на което ставаме свидетели напоследък? Нали? На политически агитки, на остро противопоставяне, каквото не сме виждали? Не само. Сега, за това разделение мога да кажа допълнително, но само да довърша, че този вид справяне е свързан с това, че човек търси да припише причини. Защо ми се случва това? Част от самоуспокоението е приписването на причина. Защо? Отговор на въпроса, защо ми се случва това, което ми се случва. И конспиративните, това е абсолютно естествено поведение, което трябва да го очакваме в ситуация на криза. Винаги така се получава. Веднага да направя асоциация световните кризи. А в тая връзка, вместо да бъдат обвинявани наши сънародници, защото има и такива мнения, ето колко сте зле, защо вярвате в такива глупости, не е ли хубаво да се намери подход тези хора да бъдат успокоени, нали? Да се намери начин да ще бъдат успокоени, ако има източник, на който вярват. Първа причина. Тоест, трябва да имаме яснота по отношение тези хора, които използват това средство за успокоение, на кого вярват, от кого да излезе информацията, че това не е така.
Тук сега идва големия въпрос, който вие поставихте, много важен. Доверието към авторитетите. А в една държава, в която в момента има такъв удар срещу авторитетите, не, без значение какви, от коя сфера са те, дали от сферата на политиката, от сферата на здравеопазването, от сферата на образованието, от където иде, от сферата на науката, при това положение всички авторитети имат разклатена имиджова позиция. И е много трудно да намерим авторитетен източник, на който да се повярва. Затова приписването на доверие става по един доста емоционално нерационален начин. Ти избираш чисто политически, в зависимост от твоето емоционално настроение, на къде да бъдеш тласнат, за да си припишеш доверие. И тук се крие отговорността на всички партии, които делят в момента обществото, в ситуация, в която кризата предизвиква единение на нацията. Добре, деленето е безотговорност. Давам вече конкретни примери с видео. Първо, на какво станахме свидетели през седмицата, когато бяха обявени новите по-строги мерки, имаше протест. Да видим. Протестиращи срещу новите противоепидемични мерки опитаха да нахлуят в сградата на Министерския съвет. Служителите на реда отбиха атаката. Представители на системата ни убива хвърлиха и димки към хода на сградата. Освен тях в протеста се включиха част от традиционните участници в антиправителствените протести, като активисти на партия Възраждане и други. Един от говорителите на протеста беше Петър Недевски, който преди месец заяви, че в Пирогов няма болни от коронавирус, а киносцена. И нека да бъдем по-мощни, по-силни и по-уверени! Съмнявате се, че хората, които са болни, са болни? Да, съмнявам се. Дайте някакви координати, отсъствам няколко дена, след това заедно влизаме в Пирогов. Обличаме се напълно и влизаме. Мата, вие как ще ми гарантирате, че това не е някакво кино студио, което да е за пред журналистите? Как не ви се говори? Как не ви се говори? Извинявайте, говорим глупост. Как не ви? Дано не ви влезе семейство да го каже на ком. Друг атрактивен протестър беше бившият заместник кмет на Пловдив Александър Долев, който също отрича съществуването на коронавируса. Той беше арестуван в метрото заради неспазване на противоепидемичните мерки и грубо отношение към полицаите, поискали да го глобят. На няколко пъти по време на антиправителствените протести от началото на лятото, демонстранти горяха медицински маски. Нека напомна, че в парламента не искаха да носят маски. Нека да напомна, че се демонстрираше отношението към мерките с изгаряне на маски. При това положение не можем да убедиме, въпреки че, повтарям, медиите всеки ден го показват, че има коронавирус. Една трета не вярват. Така, тук обаче видяхме лидери на обществено мнение. Между другото и премиера Борисов, ще го обсъдим. И той има някаква вина с лансирането на доцент Пангъров като опозиционен на щаба, нали, в това време. Да. Ами вижте, аз си мисля, че тук няма да ги коментирам хората, които в момента ги интервюирахте, защото те са извън времето и пространството. Нали, винаги има такива хора. Няма да ги допределям под различен начин, mm-hmm. защото на човек му иде да използва хиляда други дефиниции. Но, например, има такива хора. Списът тогава, когато и в семейството да. Ти е имало такъв случай и си видял какво става, тези хора просто няма нужда да ги дефинирам. Те остават извън вниманието ти, за да запазиш все пак баланс прямо отношението си към тях. По принцип, такава ситуация изисква иерархично управление много строго. Тоест, налагане на мерки, налагане на поведение, посочване на решение, в което да няма много лъкатушения. И веднага тук идваме с въпроса, а може ли в такава ситуация, в която имаш толкова много неизвестни, да няма лъкатушения. Виждаме, че това е състояние на политиката и на мерките на всички страни, които в момента са в криза. Цяла Европа беше в несигурност точно кога да въведе локдауните. Какво казва? Това ни казва, че лидерството трябва, налага му се в тази ситуация, да взима решения без достатъчно информация. Това е много рисковано. Тъй като аз, знаете, че в научната ми дейност, едно от направленията ми, това е политическото лидерство като изследване, мога да кажа, че едни от многото фактори, на които трябва да отговаряш като лидер, в зависимост от ситуацията, в която си попаднал, едната е да можеш да взимаш решение в висока степен на липса на информация. Това е риск,
който поемаш с цялата отговорност, че след това могат да не те избърт и може да сбъркаш. Това е така наречената евристика, т.е. виждаш далечината какво би трябвало да бъде интуитивно, а не толкова на базата на доказателства. Кризите са такава, такъв тип ситуация. И между другото, видяхме, че първоначално направихме едни много добри действия именно по тая линия авторитарно налагане на мерки. Затвориха ни в първата фаза, когато влязахме в извънредното положение, март месец. И имахме добър резултат. След това се започна търсенето на баланс и на компромиси. Компромиса, къде да бъде икономиката, къде е финансовият интерес от една страна, къде е здравния ни интерес от друга страна и къде е допирателната. И къде е рейтинга. И къде той е винаги вързан. Най-основното е рейтинг. А да не забравяме, че в момента сме в предизборна кампания. Тоест приближаваше, лятото мина в искане на оставки. Така че политическия натиск върху управляващата кризата стресираха част от експертите, които имаха позиция. Забележете, че генерал Мутафчийски, това е въпрос на личен избор, реши да не бъде публично лице в останалата част, въпреки че това е човек, който изключително коректно и точно и експертно управлява кризата. Затова, защото агресията, която беше избълвана по социални мрежи и така срещу него, според мен има хора, които не могат да приемат и не предпочитат да я понасят като публични лица. Най-вече агресията започна от политически партии. Точно така. Те го припознаха като точно някакъв така опонент. И тези политически партии, които направиха летните протести на практика използваха с кризата, опитвайки се да спечелят дивиденд в името на последващите парламентарни избори, постъпиха изключително без да направят проста сметка и да имат интуиция. Забележете, защото имаме висока степен на липса на информация за това как може да се развие ситуацията и къде е отговорността им в тази ситуация. Защото отговорността им е да могат да надвият егото си. Егото в политиката е много голямо, по принцип, в цял свят, а в българската политика още по-голямо. Това его трябваше да бъде прибрано, за да знаеш, че в този период трябва да можеш да имаш единни послания, да търсиш кооперативност в взимането на решение и поведение, а след това, като свърши кризата, ако обичаш, прави каквото искаш. Ами да, не мисля, че това би обезличило опозицията. Добре, напротив, давам един пример. Би им придава сила. Давам още един пример, който да коментираме към края на нашия разговор. Президента Радев, едно изказване вчера и припомня на негови стари. Българите умират не заради коронавирус, а най-вече заради хаоса в управлението на кризата и заради отказ на достъп до здравеопазване, както и по Конституция. Умират от лошо качество на живот, от липса на съответна превенция и профилактика и от блокиране на лечението на много други, не по-малко опасни болести. Затова моят апел отново към всички е да спазваме мерките. Тама на шипка се оказа много опасно. Каква ли щеше да бъде съдбата на България днес, ако онези велики българи се бяха поддали на вируса на манипулацията? Така, няколко думи за финал, за поведението на президента. Какво да ви кажа? Много силен мотив за власт и за постижение, ще го кажа на психологически език, което означава, поставил си си цел да свалиш правителството и да реализираш свой предварително начертан план за политически действия, политическа кариера, промяна на политическото статукво на държавата, промяна на ориентацията на държавата и искаш да го постигнеш. Тази криза се появи си в момент, в който на него му се развали тайминга, планирането на съответната програма и беше в много лошо настроение заради това. Но по принцип, на второ място, като втора причина, искам да покажа характер.
Това е характер. Той влезе с образа на този, който ще атакува правителството и управляващите до край, без значение по какъв начин, по какъв повод, в какъв контекст, в каква ситуация и предлагали решения. И продължи по същия начин. Аз още от началото, когато му питаха, предполагам ли промяна в поведението, му казах не, защото в голяма степен това поведение е резултат на характер. Добре, благодаря ви за този анализ.